живя от 30 години в Швеция. В началото на 90-те години заминах там. Като в България съм завършил архитектура. Впоследствие започнах да се занимавам с живопис. Рисувам още в дете, така че не ми беше трудно да се прехвърля и насочи именно с това. Но интересното е, че когато човек отиде в чужбина, първият сблъсък с другата култура е неразбирането на езика. И много често информацията, която получаваш, е визуална. И това до голяма степен ме започна именно с картини и с това, което мога най-добре. И по този начин да се впише в самия. Беше до голяма степен тласък лично за мен да се насоча в тази сфера. Още преди да замина за с приятели в списание Дъга. Да. Имаме комикси там с други колеги, табеко по възрастни, разбира се. Така че още до сега се занимавам с това. Творбата, с която участвам в вашия конкурс, е един опит да се опитам да вкарам в рамка цялата тази история, която преди кирилицата или нашата азбука, която е в момента. И до някъде в най съм вкарал и много от този мой интерес и засили, именно живейки в чужбина. Понеже човек, когато живее в чужбина, в един момент започва да си задава едни въпроси, които не чак толкова често си задава, ако си в родината. Тоест, откъде сме ние? Имаме ли с какво да се гордаеме? Откъде е тръгнало всичко? И колкото повече човек чете и колкото повече се навлиза в тази материя, тя може да бъде наистина завладяваща, много интересна и по някакъв начин се опитах да го предам този мой интерес към историята, не само изкуството. Именно в това, което съм направил тук за тази случай. Аз работя с фигуративна живопис най-често. Имам и графика, имам дигитални неща. Основно, пак, ако се върнем към това, защо работя така в техниките на старите майстори, понеже най-често хората могат, т.е. голямата публика от хора, най-често те могат да разбират най-добре това, което те вече са виждали по някакъв начин. И дадеш техника, добра е живописна техника, примерно, е най-добре да им го кажеш на този език, на който ти можеш да се изкажеш най-добре. Моята картина е триптих и избрах именно в тази форма да я направя, за да мога да разкажа една много по-дълга история, но все пак да я разделя на няколко части, като идеята ми беше да пресъздам или по-скоро да разкажа тази история. Понеже много от хората си мислят, че нашата азбука е измислена в момента, в който Кирил Методий си пред Моравските князе, но всъщност тя най-вероятно е едно следствие на тракийска писменост, която е преди гръцката, и тези знаци, които са намерени, дори най-старите линиарни знаци са намерени в пещерата Бачо-Киро и дори се разчитат от съвременните антрополози и лингвисти. Така че картината, за кажем, още от неолитната епоха и стига до средновековието. Може да се каже, че когато разбрах за конкурса, това беше 2021 вече, тогава имаше период на проучване, на създаване на проект и след което около месец и половина. Вдъхновението, самото създаване на една творба,
обаче е свързано с вдъхновение. Тоест, процесът на работа те вдъхновява и има желание да го направиш по възможно най-добрия начин. А самият проект и идеите, както вече споменах, имам голям интерес към историята. И комуницирам с други хора, които работят именно в това. Повечето от тях дори не са и професионални историци. Но въпреки това, разчитат историята по един нов начин, който аз също съм се опитал да направя. Да покажа неща, които може би някакви хора са чували или са чели за това, но исках да ги представям по мой начин и до публиката по един директен път. Определено мисля, че такъв тип събития са искрата на едно ново възраждане, което аз лично много бих желал да се случи. Може да се каже, че аз както го усещам, за един народ е много важно да има едно самочувствие, не говоря дори за национализъм, говоря за едно дълбока увереност, че ние сме наследници на една от може би най-древната култура в Европа и дори една от най-древните култури в света. И че много от нещата, които четеме или виждаме, те са всъщност едно последствие именно на нашите предци, това, което те са създали още хиляди години. Другите така известни цивилизации, египетски, месопотамска, гръцка, римска и така. Успях да разгледам набързо изложбата. Първо, много ми хареса, че има толкова много участници, което показва, че има голям интерес, както съм и аз участвах с желание. Явно има много други хора, които са го направили. И това е наистина постигната до някъде една от целите. Първо, много артисти да участват и второ, да се създаде един форум, посетителите да има какво да обсъждат и да се запали или т.е. да се разгори интереса повече в хората и в обществото. За първ път участвам в историческа изложба. Това е факт. И наистина ми харесва цялото обкръжение тук, това, което правите. Много добър фон за такъв тип изложба. Изложбите, които се участват, те са или артфайер, такива като изложения за картини и те са по-скоро насочени така комерциално. Галерии, които продават, колекционери, които идват. Този тип изложби или този тип работа най-вече става по поръчка. Тоест обявяват се конкурси за примерно различни теми, исторически или свързани с някакви музейни експонати. И не е много, че съм го срещал този тип на организиране на събития. Ами, първо бих им, ако мога да дойда с децата си, с внучета, деца, по този начин младите хора могат наистина да бъдат вдъхновени от нашата история, от това, че има толкова хора, толкова творци, които искат да я пресъздадат и живеят с нея. Искат да по някакъв начин да участват. Така че това бих им пожелал. Ако могат да дойдат с колкото се може повече свои роднини и най-вече с децата, които наистина ще поемат тази част от историята в себе си. Ще имат интерес да продължат по някакъв начин да се интересуват и да участват. Въобще да бъдат българи.